Мачовете между Левски и Литекс отдавна са се превърнали в една от малкото класики на българския футбол. А когато става дума за финал в турнира за Купата на България, това вече е истинска гаранция за напрежение и вълнуващи моменти. На стадион Берое в Стара Загора отборът на Станимир Стоилов излезе да воюва за второто по значимост отличие у нас само 4 дни след спечелването на 25-та шампионска титла с незабравимото 5-3 над Локомотив София. И ако мнозина се питат защо в четвъртък Литекс изглеждаше толкова страховито срещу сините и по чудо не отбеляза победен гол, то отговорът вероятно се крие във факта, че стартовите 11-торки на Мъри в столичния квартал Надежда и Стара Загора 96 часа по-късно се различаваха само по вратаря. В финала за купата на гол линията се завърна титуляра Георги Петков, чието фантастични прояви на няколко пъти отчаяха амбицираните нападатели в оранжево. Въпреки умората и непоносимата горещина по таязмото, Левски също изпусна изгодни положения да отбележи. Те започнаха по традиция още в 30-та секунда, когато Валери Домовчийски остана сам срещу Тодор Тодоров, но ударът му бе париран от вратаря на Литекс. През второто полувреме Левски продължи търпеливо да опипва за пробойни в тактическата постройка на Ловчен Ли, докато съставът на Любко Петрович се хвърли ва-банк да преследва попадение. До него можеше да стигне отново Том, който обаче оцели гредата, а в последните секунди на редовното време неговият сънародник Бето изпусна златния шанс да занесе купата в Ловеч. Това като че ли прекърши психически Литекс, а левскарите се мобилизираха и не допуснаха повече критични моменти пред вратата си. За да дойде онази велика 110-та минута и глупавото нарушение на Манолев срещу Седрик Бардон в наказателното поле. Съдия номер 1 в Европа Любош Михел посочи бялата точка без колебание, а с безпощаден удар Бардон посочи пътя на купата към стадион Георги Аспарухов. Златният дубъл бе вече факт и настана време за синя феерия.
една самба най-накрай ти, бе! Оценката на феновете е по-силна от всякакъв коментар. И най-невръстните левскари не биха се колебали повече от секунда, преди да посочат главния виновник за всички тези невероятни футболни емоции, които ни завладяха през сезона. Естествено, става дума за Станимир Стоилов, треньорът на най-добрия отбор в България. Мнозина настръхнаха скептично през лятото на 2004 година, когато едва прекратил кариерата си като футболист, Мъри застана начело на любимия клуб. Явно без да отчитат факта, че още като капитан на сините той имаше ясни идеи за футболната философия на Левски и за това как да я превърне в реалност. Наистина, необходимо бе време, но сякаш с магическа пръчица Мъри някак успя да накара до вчерашните си съотборници в съблекалнята да заиграят като съвършен оркестър. Дори и в най-трудния си първи сезон като треньор, Станимир Стоилов и Левски спечелиха Купата на България, а след това и Суперкупата. Последва триумфален марш в турнира за купата на УЕФА и заслужена шампионска титла. А за последните 12 месеца всякакви оценки са излишни. Влизане в шампионската лига, втора поредна шампионска титла, гарнирана с купата на България, пълна хегемония в родния футбол. Това е Левски на Станимир Стоилов. И на публиката. Тази публика, която обича до край своите любимци и техния пълководец. И която е готова и в най-трудните моменти да дари със своята любов треньор номер едно на България.